скъпи приятели. Аз съм Габи и това е Габи Тек. Днес ще разгледаме един невероятен телефон, който промени 2020 година. И това е iPhone SE 2020 година. Най-хитрият и най-бюджетен iPhone до сега, който съчетава уникален хардуер с малко по-остарял дизайн, но в това няма никакъв проблем. А сега нека да го разпаковаме и разгледаме и поговорим малко с спецификациите. А вие харесайте видеото и се абонирайте към канала. Започваме с разпаковането на смартфон Apple iPhone SE 2020 година. Виждаме кутията, типичен изчистен дизайн с телефона отпред. Този смартфон от семейство на Apple има всички показания да се превърне в едно от най-търсените устройства през следващите няколко месеца и дори години. Посрещани джобчето с книжките. Както знаем, този Apple iPhone е Product Red, затова е той самият, той е червен. Тук са ни стикерите на Apple, които винаги имаме с всеки продукт на Apple. Иглата за вкарване и изкарване на сим-картата. И няколко quick guide книжки, гаранционни карти. Всичко прибрано и стегнато в джобче. Apple винаги успяват много чисто и подредено да опаковат продуктите си, бих казала. След това ни посрещат и самият телефон, който е облепен от всички страни. Затова ще премахнем лепенката. Ето го и него. Много е красив, много изтънчен дизайн. Определено ми харесва. Доста добре обмислена комбинация от предимства. Окей, дизайн е малко по-устарян, но предимствата със сигурност отстраняват този недостатък. Телефонът е около 148 грама, което го прави един от най-леките телефони в момента. Външността му е попроменена, бялото е по-ярко, сивото се е превърнало в черно, размерите на корпуса не са променени, но може да си спестите от купуването на нов кълъв, ако преди това сте имали iPhone 6, 7 или 8, по-скоро iPhone 8. Просто използвайте стария. За хора, които преди не са използвали Apple iPhone, мога да кажа, че този телефон би било едно приятно откритие за тях, защото отминаване на Apple Android, разликата наистина осезаема. Мога да кажа, че откакто аз съм минала на Apple, никога не бих се върнала отново назад, защото това е класа и дизайн и самият, знаете, самата операционна система iOS винаги е по-бърза и никога не дава лагове. Ето, включихме телефона сега, но нека да поразгледаме какво още ни чака в сета. Това са нашите любими слушалки, които слагат страхотен звук и в случая с Lightning на крайник, защото знаем, че след iPhone 7 вече нямаме аудио жак при iPhone-ите. Ето го и доказателството, никъде го няма. Просто го включваме ето тук, където е порта за зареждане. След това и зарядното в комплекта, което е 5 вата и кабела. iPhone-ът има възможност за бързо зареждане, но разбира се, Apple не са решили да включат зарядното за бързо зареждане в сета, защото при Apple няма нищо безплатно. Ако искате, трябва да си го купите. Този модел е с червен гръб, който е стъклен и позволява безжично зареждане. Освен това имаме сертификат IP67, който е защитен срещу проведи след заливане с вода и може да оцеле до половин час на дълбочина 1 метър. Сега да разгледаме малко дисплея. 4,7 инчов LCD дисплей с резолюция 326 ppi. Яркостта е 625 нита. Максималната, разбира се. Може да забележите колко ярък е този iPhone. Няма да ви остави никога. Дори на слънце ще го виждате. Матрицата е доказала качествата си във времето. Най-доброто решение към днешна дата, което напълно ще удовлетвори изискванията на всички потребители, се крие в този iPhone. С това казвам, че той е изключителен. Много хитро решение от Apple. Хем да имаме хардуерът на 11 Pro Max, хем да имаме моделът на малко по-старата версия, за да намалим цената. И така хората ще се влюбят в Apple от първ поглед, притежавайки този телефон. Разбира се, няма как да не споменем True Tone технологията на дисплея, която променя цветопредаването в зависимост от нивото на осветеност на околната среда. Вече всички флагмани имат тази характеристика. Вече нямаме технологията на 3D Touch, а имаме ново Haptic Touch, която разпознава продължителността на натиска, а не силата. Производителността на Apple iPhone е уникална. Вече имаме новият, знаете, чип Apple A13 Bionic, който е по-мощен и изразходва по-малко енергия. Ето, виждаме.
Телефонът е наличен в 64 гигабайтова, 128 и 256 гигабайтова версия с 3 гигабайта RAM, разбира се. Аз самата използвам Apple iPhone 8 и той е с чип A11, което е доста по-застаряло, бих казала. Тук невромодулът е доста забележен, особено при обработването на снимки и лицевото разпознаване. Приръстът на производителност се забелязва наистина много лесно. Операционната система ни е Apple iOS 13.4.1 и в общи линии това е по техническата част. Просто Apple не е спестил пари в това да сложи супер хардуер, въпреки че е спестил много пари за дизайна, защото просто си е взел от старите. И точно това, както казах, свали цената. Този iPhone ще бъде актуален минимум 3 години, а като софтуер не по-малко от 4. Имаме Bluetooth 5.0. За камерите какво да поговорим? Искам да кажа, че предната камера е 7 мегапиксела, в което не е уникално, нали, както при телефоните, които правихме ревюто сега по 13, 16 и така нататък. Но въпреки това дава доста задоволителни резултати, при положение, че имаме портрет режим, който размазва снимките и има различни... Мисля, знаете какво значи портрет режим, че дава боке ефект. Размазва бекграунда зад снимката. Портрети с размит фон. При добра осветеност прави великолепни селфита. Като може да изберете между Natural Light, натурална светлина или Studio светлина. Ето виждате, прави доста добри и качествени селфита, бих казала. Със сигурност по-добри от моя. Особено в портретния режим е много популярен напоследък, това също го знаем. Задната камера е 12 мегапиксела с 6 лещи, фокус на разстояние 1.8 и f1.8 и оптична стабилизация. Като iPhone 11 Pro, но в iPhone SE се използва по-стар сензор, като всички малки пиксели са по 1.22 микрометра. Новите iPhone и пикселите са по-големи, по 1.4, което реално се забелязва главно при нощно снимане. Ще го пробваме камерата на телефона, разбира се. iPhone SE ще зарадва всички прочитатели на снимането на видео с телефон, защото видеята се получават супер плавни при максимално качество 4K при 60 кадра в секунда, а slow motion може да бъде 240 фрейма и 120 фрейма, според зависи. А тук може HD30, 60 и 4K, 24, 30, 60, което го прави уникален за снимане на малки филмчета и така ще направи един такъв, за да го пробвам. Другите функции на камерата вече ги знаем, time-lapse, slow motion и така нататък. За батерията искам да спомена. С капацитет 1821 мАч, това може да бъде една от основните причини, която хората няма да си вземат този телефон, защото батерията не е като днешните флагмани. Въпреки това, издържа около един ден постоянна игра и като цяло цъкане във Facebook и социалните мрежи. Може да разчитате на батерията до късно през нощта и освен това, ако си вземете Fast Charge, зарядно може да се зареди за 30 минути до 50% и повече. Плюсовете, бих казала като заключение на този телефон, е, че е компактен и лек 147 грама. IPS 67 водна защита и прах, защита срещу вода IPS 67, бърз скенер за пръстови отпечатъци, който разбира се може да си настроите, ето. Бърз скенер е. Качество на снимките на ниво, като за съвременен флагман от цена до 1500 лева и мощен процесор, Hexa-Core и графики, разбира се има Apple 4-Core Graphics, които правят гейминг експириенс на този телефон уникален, като сега ще го пробваме на различни игри.
Скъпи приятели, това беше iPhone SE 2020 година. Един страхотен телефон, който определено се цели в категория хора, които са ученици, студенти, които за първ път ще минат на Apple, защото цената му от 959 лева е страхотна за качеството, което дава. И искам да ви кажа, че в момента може да го намерите в iStation на една уникална цена, като ще сложи линк в описанието. Червеният свят подчертава външността ви. Това е iPhone, никога няма да се оплачете от него. Аз винаги съм била щастлива с iPhone. И съм сигурна, че и вие ще забележите разликата и ще кажете благодаря ти, Габи, че ни просвети в това. Ако въобще не сте забелязали, но знам, че много хора от вас вече използват iPhone и просто знаят, че няма връщане назад. Благодаря много, че гледахте това ревю. Харесайте видеото, абонирайте се към канала и до нови срещи!